Дами и господа, този поздрав е специално направен за тарикатите Пепи и Християн. От майката Галина и бащата Темелко, от Ветрен за най-добрите във Ветрен, за Пепи и Християн. Вали гърми на Пепи и Християн, все им върви. Еленге чаве о Пепи тай, о Християне са легендите на Ветрен. Всяка майка Пепи и Християн не ражда. Те са вълци единаци и силен будбари, фамилия Янкови, къпа барен о Ветрен. Вали гърми на Пепи и Християн, пак им върви, върви Ветрен. Те са са постигнали всичко, имат баща и майка, къща, палат. Те са легендите на Ветрен, двамата братия. Вали гърми на Пепи и Християн, пак им върви. О Пепи, дай о Християне, те шунен сова керен душман. Наше бераме наме даде се Темелкос, овси машини. Християн.